Трудно е да не сравняваш Белград и София. Те са много сходни по размер, по бюджет, по население. За съжаление, резултатът от това сравнение е тъжната констатация, че Белград наистина, не че там нямат проблеми, не че там няма и корупция, но старанието е повече, амбицията е много по-голяма и съответно резултатите, които се виждат, наистина са видими и в полза на една по-европейска визия на града. Какво се вижда? Вижда се най-вече внимание към детайла, повече качество, повече осъзнаване, че една столица трябва да бъде лицето на една държава. Още повече Белград винаги има европейско излъчване. Точно така. Но от времето на Тито и назад, така е, още но по-назад. Фактът, че преди 15 години бяха бомбардирани по време на войните в бивша Югославия и санкциите, които след това последваха за Сърбия, това предполага да очакваш, нали, по-скромни резултати, но гранит навсякъде по тротуарите, нормално павиране, адекватен градски транспорт, старание, и това се случва в град, който няма метрото, с което в София винаги оправдаваме липсата на внимание и поглед към наземния транспорт и наземната инфраструктура. И град, който няма европейското финансиране. Точно така, най-вече град, който няма европейското финансиране. Сега, връщаме се в София. Спаси София и вие май персонално бяхте остро нападнат от Вежди Рашидов, който общо взето препоръча да ви се даде по една лопата, за да се види, нали, какво може да направите практически. Донесохте няколко снимки, нали, така или иначе сте обвиняван, че правите снимки. Всъщност защо, как отговаряте, хайде така да кажа, на Вежди Рашидов за точно? Господин министър, бившия, слава богу, министър господин Рашидов много смело говори по отношение на това кой какво е свършил. Твърдението, че не съм засадил нито едно дърво, не е вярно. Моето дърво е високо вече 20 метра. Но важното е друго. Господин Рашидов си позволи, бъдейки министър, от парламентарната трибуна да лъже, защото поводът, поради който още ни е сърдит, беше рулетната штора на портата на Сердика. Неговото абсурдно и инфантилно оправдание беше, че тя е сложена, за да не изтивали работниците. Очевидно е, че тази порта от двете страни имаше огромни пробойни и течението беше същото, независимо дали е отворена или затворена. Така че ние го му препоръчахме да мисли преди да лъже. Може би това го е провокирало така да е толкова остър. Добре, вие донесохте няколко снимки, които какво трябва да покажат, защото общо взето всички знаят какво става по граф Игнатия. Сега много набързо. Това е от булевард Сливница. Парадоксът тук е, че това е състоянието на тротуара и достъпността на тротуара, където минават пешеходците. А Столична община в момента е започнала ремонт на централният остров. Ето, виждаме тук, където се постила настилка и се прави озеленяване там, където никъде не минават пешеходци. Това ни беше изпратено вчера вечерта от една жителка на София, която минава всеки ден през този неосветен, неотводнен подлез. Това е подлезът под гара София Север. Това е състоянието. Тук виждаме видимите резултати от графа. Какво става на граф Игнатиев? Защото това е пак, разбира се, тунела. На граф Игнатиев е много важно. И изобщо, как идващата зима ще се отрази на качеството, а и на сроковете, може би? Не знаем как ще се отрази на сроковете, тъй като сроковете са много разтегливо понятие и те непрекъснато се изменят. Имаше ги дори на табелите. Така е, но нека да напомним, че предишният ангажимент, който госпожа Фандъкова и господин Крусев поеха, беше, че трамвайното движение ще бъде възстановено на 17-ти, първо в началото на октомври, след това стана 17 ноември. Вече сме след 17 ноември, трамваят беше отложен за 17 декември. Това демонстрира, че има сериозен проблем с този ремонт. И този проблем може да е в липса на мобилизация от страна на GP Group или от липса на просто качество, което трябва да бъде поправено, за да може да се позволи пускането на трамвая. Но Има ли проблем с проектирането? Защото и това е излезе. Проблемите замяна на предвидените материали, и втори път може би проблем с проектирането. Аз ще ви кажа нещо. Инженерът, който е направил проекта за трасето, е направил един много добър проект. Проект, който използва материали такива, каквито са използвани и в новото метродепо на трети метро диаметър. Говорите за проекта на трамвайната линия? Да, за проекта на трамвайната линия. Този проект и се разминава от това, което е изпълнено. Не само с заменената от страна на Столична община изолация на трамвайната линия. Например, тази фуга, която
в момента я нарязаха около трамвайната линия, тя не трябваше да бъде изпълнена така. Тоест това, което виждаме в момента, е за предприемателната комисия, за да може тя да мине и да каже има ли фуга, има фуга, отчитаме прието, че тази фуга не е изпълнена така, както е в проекта. Това няма да се забележи, когато приемателната комисия се разходи по този обект. Тоест тук имаме проблеми на всяко ниво. Качеството на работа на GP Group е показателно, защото това не е първият ремонт, който правят в София. Всички фирми, които изпълняват обществени поръчки в София, са доказали, че имат проблеми и пропуски в качеството. На което обаче кметицата Фандъкова казва, те ще платят глоби и ще поправят на своя сметка. Това е прекрасно оправдание, само че когато непрекъснато всеки ремонт ти приключва с провал, недоволство и драми, означава, че проблемът не се изчерпва, не се поправя само с една глоба. Но това, което много така вредно беше така реакцията на фирма, на изпълнител в случая на графа, беше, че се опита се да се подмени тезата на Спаси София, тъй като ние през цялото време коментирахме, да, GP Group са доказали, че не могат да редят почки. Но почките са най-малкият проблем. GP Group са били поставени в ситуация, в която се подменя материал, с който е спечелен търг за обществена поръчка. Критиката на Спаси София спрямо графа, основната, беше, че Столична община е извършила закононарушение. А не GP Group. Какво става с другите такива невралгични точки, да ги кажа? Баба Неделя и градинката на Кристал. Баба Неделя, ремонта на Баба Неделя или Света Неделя? Света Неделя. Света Неделя, конкурсът беше спрян по искане на Камара на архитектите. Надяваме се наистина да бъде организиран добър конкурс, защото заданието, което беше изработено и прието от Столична община, което беше изработено от Съюза на урбанистите в България, е едно много добро задание и дава възможност крайният резултат да бъде много хубав. А по отношение на другия обект беше... Градинката на Кристал. Градинката на Кристал, тя много изостава. Изключително изоставаше, поне при последния път, когато го видяхме. Защото въпросът е и до хората, които живеят там. Бизнесите, адвокатски дружества, това е пъпа на София, крайна сметка. То не само при Кристал страда бизнеса, и на графа страда бизнеса. Даже видяхме колко много може да пострада бизнесът. Това, което ще се случи след този мащабен ремонт, който беше изпълнен толкова безотговорно от Столична община, без амбициозни срокове, конкретен план, строг контрол за спазването му, резултатът ще бъде, че граф Игнатиев ще бъде празна, новоремонтирана улица. А когато една улица е празна, наймите се понижават, следователно там се появяват обекти, които не са подходящи за такава улица. Нямаме сега време, но трябва да кажем, че проблемът е също и в транспорта и с небостъргачите в София. Не знам доколко сте фокусирани върху транспортната схема и как се отразява върху нея разрешението на строителството на небостъргачи. Транспортната схема в София не е обновявана от времето на Стефан Софиянски. По отношение на градския транспорт. По времето на Бойко Борисов и на госпожа Фандъкова не бе направено нищо за довършване на първостепенната улична мрежа. Каквато първостепенна улична мрежа госпожа Фандъкова е наследила от Бойко Борисов, такава ще наследи нейният наследник след... И заради това ли постоянно намалява броя на пътниците в градския транспорт? Точно така, защото липсата на тежката инфраструктура, която да проведе автомобилния трафик, се отразява зле на редовността на градския транспорт. Редовността на градския транспорт се отразява зле на неговата натовареност. Следователно, тези хора не се изпаряват, те не се телепортират, не напускат София. Тези хора се преориентират към личните автомобили и вместо да стоят в автобуса в задръстване, седят в личните автомобили. А небостъргачите само могат да концентрират такова натоварване в важни кръстовища. Така го видяхме с небостъргача на хладилника, така ще го видим на всички останали небостъргачи.